Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили. Печо Мартинов се интересува това. Какво се е случило през 2007 година между Ферари и Макларан в шампионата? Общо взето много неща са се случили, но предполагам, че въпросът е свързан най-вече с шпионажа, точно така, шпионския скандал. Ставаше дума за едно много интересно събитие, при което се оказа, че в Макларан са попаднали голяма част от данните, изобщо информация за начина на работа на автомобила на Ферари. Двама стари приятели, Майк Кахон, който тогава беше конструктор в екипа на Макларан, беше получил от своя приятел в Ферари, Найджел Степни, една огромна папка с информация за работата на Ферари и доста неразумно беше дал на жена си да я снима в близкия ксерокс. Оттам в крайна сметка цялата история се беше разчула за това, че Макларан ползват данни, ползват шпионска информация от Ферари. Това беше така наречения шпионски скандал. Дълго време Макларан успяха да доказват, че те не са ползвали абсолютно нищо от тази информация, която са получили до момента, в който Фернандо Алонсо не заплаши Рос Браун в Унгария, че ако не контролира добре действията на Луис Хамилтън, той ще извади своите имейли, които е разменил с Педро Дел Роса, ще ги покаже на ФИА за това, че всъщност те все пак са ползвали някои от тези научени от Ферари информации, за да развиват своята собствена кола. Ставаше дума за това, че двамата разменили имейл със съдържание, което касае за това, защо не пробваме нещо както Ферари. Естествено, Рон Денис тогава беше казал, че той не може да го шантажира и имейлите вече бяха стигнали до Макс Мозли, който отдавна имаше да си връща на Рон Денис и естествено Макларан тогава бяха изключени от шампионата на конструкторите, губени 100 милиона, които мисля, че така и никога не изплатиха, но това беше целият накратко шпионски скандал. Имаше много детайли, много информация, много други факти. До каква степен наистина Макларан беше използвал нещо от това, което знаеше в работата на Ферари, е съвсем, съвсем различна тема. И в крайна сметка шампион стана Кими Райко, не спомняте си, противоборството между Луис Хамилтън и Фернандо Алонсо ги остави на позиции веднага след финландеца. Така че това беше една изключително интересна година с много събития, с много скандали, с много постоянно променящи се събития в година, в която Макларан категорично имаха техническо превъзходство над Ферари и трябваше да спечелят едва ли не с лекота шампионата, но това не се случи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.